Uroboso kondo kerenesi kanda kerenesi. Uroboso kerenesi. Hallelujah.
Мощно дело си нам дело. Велико дело си нам дело. На най-сърто те дело. На най-сърто те дело. Tu si ne ha namaro tara. Tu si ne ha namaro da. Амари надежда си тут е дело. Амари любов си тут е дело. Не най-абе на дело. Ела дело. Ела дело. Ела дело. Църква, приятели, нека да ви чуем Бог. Прейде на царят на славата. Нека да изигнем порти главите си, за да влезе царят на славата тази вечер. Подай слава на царя тази вечер. Халелуя! И преди да дадем думата на гостите, нека вземем нашето семе, нашето дарение, братко и сестра. Халелуя! Тук в нашата църква, в Божията църква в Пафос се практикува по този начин. Всеки, който има на сърце, и нека нашето даване да бъде по драго сърце от любов. Да не търсим къде отива нас, да не питаме, но да кажем: Боже, ние сеем с вяра. Алелуя, Исус! Алелуя, Господи! Нека изигнем нашето семе пред Бога. Алелуя! Бог е този, който благославя семето, Той е този, който преобдържава. Алелуя, Господи, Татко се! Издигнете семето си. Алелуя, Исус! Боже, ето Татко Свят. Алелуя, Исус! Благослови това семе, което ще дадем, Господи, Татко, с здраво сърце. Не по задължение. Боже, Ти си Бог, който приумножава семето, Господи, Татко Свят. И тази вечер, Господи, ние сеем, Татко Свят. Без да търсим своето си, Господи. Без да питаме къде отиват тези финанси, Господи, Татко мой. За да умре това семе, Господи, и да израсне отново, Боже Святи. И нека това семе да даде стократен плод, Боже. Благослови Твоята църква в Пафос, Господи. И нека тази църква да основава други църкви, Господи. Тази църква, Твоята църква в Пафос, Господи, Татко мой, да изпращаш служители по цялото лице на земята, мисионери, Господи, Татко Святи. Боже, благославяй с финансите на Твоята църква, Боже. Алелуя, Исус, Боже Святи. Благодарим Ти, Боже Святи. Алелуя, Исус. Алелуя, Исус. Алелуя, Исус. Акаяният е тук е гилава. Акаяният тук е служи на Тева. Акаяният ме тук е гилава. Акаяният ме тук е служи на Del Sina
поклони на върва, свободен сина, свободен сина, заслала, чудо сина, свободен сина, чудо сина, свободен сина, свободен сина, заслала, чудо сина, свободен сина, свободен сина, заслала, чудо сина, чудо сина, чудо сина. Тази вечер имам привилегията да ви представя един помазан служител, мой приятел, един човек, който не се страхува да застане срещу врага и с пророческо слово да разруши плановете, дори вратите на ада. Също така, не знам кога ще свършиме тази вечер, но се настройте да не си тръгвате рано, тъй като на края на службата ще помажеме и вашия служител Иван за дякон на тази църква. Но преди това нашия брат и пастор Илия Панов ще ни послужи и с хваление. Не сме го забравили. Няма да пее само Лима Сол. Така че заповядай, брат, и послужи с това, което Бог ти е дал на сърце. Здравейте на всички! Защото малко хора събраха. Говорите ли български? Не е ли нормално, като поздравява някой да поздравите вие? Ами здравейте! Към Харистополи! Така е добре. Когато хвалим Господа, тук не става въпрос да пееме хубави песни с хубав стил, добре изпълнен от музикантите. Тук става въпрос, преди малко брат е цитирал няколко пъти да хвалим Господа с разбиране. В псалми се казва: пейте на Господа, хвалете го с разбиране. Това говори, че когато пееш на Господа, хвалиш Господа, но го хвалиш без разбиране. В момента, когато започваш да се отваряш устата да го хвалиш, вече вършиш грях. Защото ако пееш без разбиране, кого хвалиш, защо го хвалиш, по какъв начин го хвалиш, вече вършиш неща без убеждение. А всичко това, което се върши без убеждение, какво е? Принципно християните се пазят да не убиват, да не крадат, да не прелюбодействат, да не лъжат. Грехове, които могат да се виждат. Но дяволът е хитрец, той не е глупав. Той удря християните там, където не очакват. Така че ако хвалиш Господа, пейки, без да разбираш какво правиш, в момента, докато пееш, вършиш грях. И ти си спокоен, че си бил на църква, че си хвалил Господа, ще кажеш: нищо лошо не съм направил, просто съм хвалил Господа, обаче не разбираш какво правиш и не разбираш кого хвалиш. Защото, представяте ли си да хвалите някой, когото никога не сте го срещнали? Не е ли майтап?
Не е ли малко загуба на време да хвалиш някого, когато никога не се срещнал с него, нищо, че всеки ден изповядаш неговото име? Важно е да, хвалейки неговото име, да разбереш кого хваля.